И така, твой ден продължава. Румен Радев наложи вето върху предоставането на бронирана техника на Украина. Мои гости са бившите министри на отбраната Красимир Каракачанов и Ангел Найденов. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Преди да влезем с вашите позиции и коментар за този ход на президента, предлагам и за нашите зрители да припомним какво се случи през изминалия ден. Според президента Румен Радев, БТР-ите могат да се използват за охрана на границата или при бедствия и аварии. Това вето ще бъде преодоляно веднага, така че не виждам за какво да коментирам. Външният министър Мария Габриел посочи, че решението е съгласувано с МВР, гранична полиция и пожарната. Ако този дебат ще доведе до това отново, да бъде успокоена България и гражданите за отпадналата необходимост. От Продължаваме промяната Демократична България определиха ветото като несъстоятелно и добавиха, че при двете години управление със служебни кабинети Радев е имал възможност да предостави БТР-ите на гражданска защита. Това е наистина политическо лицемерие на президента, с което очевидно той иска първо да засвидетелства вярност към Митрофанова от една страна и второ да генерира някаква енергия за собствения му политически проект. От ГЕРБ СДС са убедени, че мнозинството ще преодолее ветото, а народните представители са напълно запознати с всички факти около отпускането на военната техника. Позицията на президента не е изненадваща. Очакваше се връщане за ново разглеждане на закона. Както знаете, българската конституция ясно дефинира целите на външната политика и една от тези цели е установяване на справедлив международен ред. В официална позиция председателят на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски посочва, че депутатите още тази седмица трябва да преодолеят ветото и го определи като, цитирам, срам. От БСП за България подкрепиха ветото на държавния глава. Аргументите ни бяха първо за липсата на достатъчно информация. Второ, че нямаме доказателства, че тази техника е с отпаднала необходимост. Трето, че тя може да бъде ползвана в бедствени ситуации. От Възраждане пък заявиха, че Радев повтаря част от техните доводи срещу пращането на БТР-ите в Украина. А от Има такъв народ пък не коментираха темата. За новините на Нова, Тоня Стоянович. Да, темата със сигурност ще намери своите парламентарни реакции през утрешния ден в Народното събрание. Отново представям моите гости, бившите министри на отбраната Красимир Каракачанов и Ангел Найденов. Господа, започваме директно с вашите позиции по темата. Има ли резон в това вето или не, господин Найденов? Ако има някаква изненада в тази ситуация, то тя е в остротата, с която се посреща ветото на президента. Според мен, ветото е и обяснимо, и логично. Няма нищо по-естествено от това президентът в качеството си на върховен главнокомандващ още веднъж да потърси, той е дължен да потърси още веднъж отговори за необходимостта от тази техника за България като цяло за нас, и в частност за специализираните структури на МВР. Още нещо, той е дължен да потърси яснотата по, да кажем, разбирането за военновременните задачи на МВР, тъй като става дума за техника, която е част от военновременния резерв, най-вероятно. Второ, това е още една възможност да се чуят аргументи за и против. В един не емоционален дебат, макар че аз лично съмнявам, че тази дискусия ще бъде лишена от политическия патос, който обикновено съпровожда подобни теми. И трето, това е възможност за президента още веднъж да изрази позицията си по отношение на военната помощ за Украина, която, както знаем, съдържа известни резерви и различия с управляващото мнозинство. Добре, господин Каракачанов. Аз мисля, че от това вето няма да произведе нищо, защото мнозинството Магницки в парламента твърдо е решил, отдавна е сложило на коленките, и е готово да жертва всичко, включително интересите на България, само и само да си решава своите лични, персонални проблеми, лидерски проблеми с посолството. И това е поредният акт на натегателство. Извинявайте, ама е грозно начинът, по който чухме само част от реакциите във вашия репортаж. Ти се правиш на сериозен политик. Говориш ли се европейски ориентиран. А говориш като селски пияница в кръчмата, с аргументи, които са... Визирате? Визирам това, което слушаме като реакции. Той бил путинист, той помагал на Митрофанова. Извинявайте, това не е сериозно. Както каза и колегата Найденов, президентът е върховен главнокомандващ.
Той, за разлика от депутатите в парламента, които за всяко едно свое решение не носят никаква отговорност, защото парламента е колективен орган, и както виждате, всяко едно безумно решение се скрива с решение зад решение на парламента, за да се размие отговорността, утре да не могат да бъдат търсени и преследвани съдебно. Президента е мажоритарна фигура и като върховен главнокомандващ е единствения, който носи отговорност и който може да бъде, да му бъде потърсена отговорност, като му изтече мандата. Следователно, той в пълното си право, според мен, наложи това вето, защото наистина нямаше никакъв дебат. В парламента, когато се говореше и за ракетите, и за БТР-ите, когато се гласува безумната сделка за страйкарите преди един ден, имаше едни бурни овации и аплодисменти. Имах чувство, че съм на конгрес на БКП от 60-те години, а не в парламента на Европейска България. Извън тези ви съждения и в някаква степен и квалификации на изказвания и на коленки и посолства... И не е ли така? Не, аз не споря с вас. Просто казвам, извън това, е което мнение. Казахте, разбира се, да. Дайте да влезем в експертността. Да има ли българската армия, има ли България необходимост от тези бронирани машини? Ще ви дам един пример, може ли? 2019 година, докато бях министър на отбраната, аз ги поисках същите тези БТР-и от министъра на вътрешните работи. Да, тук да уточним, че те са всъщност към МВР, не са към на Министерството на отбраната. И точно за военно... Те са част от военновременните запаси, които ако се наложи МВР по време на война да реагира. Ма последната оценка е била, че има отпаднала необходимост от тези машини. Давам ви следния пример. Така е. Тъй като МВР доста промени функциите си след 90-та година. Наистина е факт, че те са били предназначени, ако има разни бунтове покрай възродителния процес. Това е вярно. Всичко това е вярно. Да, вярно е, че са производство преди 89-та година. И това е вярно. Само че аз 2019-та година ги поисках от МВР да бъдат предоставени на Министерство на отбраната. Тогава министър на вътрешните работи ми отговори, че те са необходими за МВР и той възнамерявал да ги отремонтира. Сега, аз какво бих направил в тази ситуация? Ако аз бях на министъра Тагарев в момента, на мястото. Става въпрос за 100 машини, които, забележете, няма да бъдат дадени в този вид, в който уж се намират, а ще бъдат попотегнати, включително и тежката картечница на БТР. Ще ги дадете ли или не? Аз не бих ги дал. Аз бих продал половината. Реалната им цена в това военно време е минимум 500 000 лева на бройка. С останалите пари, с парите, които спечелиш от тези 50, бих ремонтирал другите 50, защото тук вече президента е прав. Това аз го повтарям от няколко месеца. Тези машини могат да бъдат използвани за охрана на границата. Тези машини могат да бъдат използвани при бедствия и аварии. Тези машини могат да бъдат оборудвани, да бъдат използвани при гасене на горски пожари. Те са високо проходими. Те не са ти в интерес на истината, за да бъдем честни. Те за съвременни военни действия са непригодни. Добре. И мога да ви кажа какво ще случи с тези машини. Ние ще ги подариме с тежките картечници. Украинците ще ги препродадат някъде в Африка, защото те в тази война те не могат да им вършат абсолютно никаква работа. Господин Найденов, давайте по няколко неща. Сега си записах. Една такава машина, казва господин Каракачанов, струва около 500 000 лева. Може да бъде продадена в тези военновременни условия. Всичко се дигна много. Всичко останало да бъде стегнато и да се използва за охрана на границата, при бедствия, аварии и така нататък. И третото, което ми направи впечатление, прогнозата на господин Каракачанов е, че Украина ще ги продаде някъде в Африка, защото няма да ги ползва. Да, разбирам. Сега, вижте, това са машини, които са с дизайн от 60-те години. Това са БТР-и 60, което носи, разбира се, съответно годината, в който е първо създаден този модел. Те са производство през 70-те и 80-те години, като до този момент те не са търпяли никаква модернизация. Не са и използвани, от времето, в което те са предоставени на МВР. Тоест, те са много далече от изискванията, примерно за сухопътни войски. Дали изобщо могат да бъдат в изправност, милиони, сега ще отговоря, стотици милиони биха били необходими, за да бъдат приведени в съответствие с съвременните изисквания за способности. Нека да споменем, че това, което се предоставя като военна помощ от страните членки на Европейския съюз, се покрива от фондовете на Европейския съюз. България също прави вноски в тези фондове
И съответно пакетите от военна помощ, които България предоставя, се заплащат в определен процент. Тоест, какво казвате? Ние не подаряваме просто, защото има възвръщаемост на средства. Казвам, че част от средствата по стойността на тези машини, България ще ги получи от фондовете на Европейския съюз. Това, разбира се, е важно, не чак толкова важно. А важно нека, е, защото в контекста на предишното изказване Нека само да спомена следното. До този момент това не е нито първото бедствие, с което се сблъсква страната. Имам предвид виелиците, снеговалежите. Зимното бедствие не е първото наводнение, което се случва в страната. Не е първата необходимост да се достигне до хора в трудно отдалечени райони. Повече от 40 години тези машини стоят на склад в МВР и те не се използват. И затова ви питам, след 40 години не е използване, тези машини изобщо ще запарят ли, грубо казано? Част от тях вероятно не са и поддържани по начина, по който се изисква и трудно биха били използвани в този момент. 100 милиона, стотици милиони, за да се стегнат тези машини. Вижте, това, че ние като държава сме били нехайни и безотговорни и сме си унищожавали имуществото, включително военното имущество, и то преди всичко военното имущество, трябва ли пак да напомням колко десетки и стотици танка бяха продадени за по 30-40 лева? Дайте да се върнем обаче на днешната тема, защото това е много важно. Днешната тема е следната. Това, че в МВР политическите им ръководства са нехаяли и не са ги използвали, не са ги отремонтирали или дори не ги предоставиха на армията, с аргумента, че им трябват тогава, 2019 година говоря, не означава, че тези машини за нищо не стават. Аз възниква другия въпрос. А като не стават за нищо, що ги даваш на Украина? А като стават за нещо, защо не ги ползваме и можем ли да инвестираме стотици милиони, за да ги преведем? Казвам, някакви милиони няма да се преведат. Ще ви дам един прост пример. По мое време като министър започна от ремонтирането на танковете и на българската армия, и танкове такива, които бяха закупувани от частни фирми. Къде се отремонтирате? В Терем Търговище. Тук, в България? Да, в България. Ремонта на един танк Т-55, който заминаваше след това да бъде продаден някъде навънка, ремонта му до това, че той може да произвежда стрелби и е в движение, струваше около 40 000 лева. Не знам за какви милиони ще са необходими, господин, за да ремонтираме един БТР. И то не за да ви сблъскаме или нещо. Не, за да променим мнение. Понеже това са двете гледни точки. Едното е, че подаряваме нещо, което може да ни послужи за нашата си държава. Защо го подаряваме? Другото е, те са в неизправност, не ни вършат работа и ще има и възвръщаемост през европейските фондове. По-скоро тук въпросът е... Могат ли да се отремонтират за по-малко от 100 милиони? Тук въпросът е, използваема ли е тази техника? Няколко пъти го зададох вече, да. Моят отговор е да, използваема, и тя в някаква степен ще бъде необходима и полезна и на украинските въоръжени сили. Тя ще добави известна мобилност. Т.е. ще послужи за превоз на части, съответно на личен състав, или ще послужи за конвоиране на камиони при доставка на боеприпаси до фронтовата линия, но по-скоро да бъдат държани далече от фронтовата линия. В този смисъл, да, отговора на въпроса дали са използваеми и използваеми. Аз не мисля, че към тази техника трябва да се говори с категориите на абсолютно негодна, така, с крайно отпаднала необходимост и така нататък. Мисля, че е обидно дори тогава, когато съответно Народното събрание взема решение, да се отнася така към онова, което предоставя в случая на украинската страна. Второ, основните характеристики на тези машини са, че те са слабо защитени. Абсолютно. Ниска маневреност, съответно с слабо въоръжение. Те имат само една картечница, 12,7 мм, с дебелина на бронята 9 мм, което най-много да те защити от леко стрелково оръжие или от осколки. Тоест, те, за да бъдат пригодени в съответствие с изискванията, не случайно казвам, биха били необходими стотици милиони. Украина притежава съответно един проект
и някакъв опит за модернизиране на подобни машини, тъй като те също разполагат от съветско време с подобни БТР-и. Тоест те могат да си ги модифицират, за да им вършат работа. Смяна на куполите, съответно на въоръжението, с съответно по-висока степен на защитеност и бронираност. Само да обобщим, понеже сме на финала и ви задавам самия въпрос. Само да завърша, но се отказаха, защото е абсолютно нерентабилно тяхното модернизиране. Трябва ли или не трябва да се дадат тези бронирани машини на Украина? Аз казвам така. Аз бих продал половината, продал, а не подарил. Ще ви кажа защо не бих подарил. Бих продал половината, с другите пари бих леко модернизирал и ремонтирал останалите 50 и би ги използвал не за армията, те, както каза и колегата Найденов, не са пригодни за модерните условия на войната, защото наистина не е рентабилно на тази конструкция ти да слагаш допълнителна бронировка, въоръжение и да я модернизираш. Но те са идеални за охрана на границата, за бедствия и аварии, защото виждате, че при всички бедствия и аварии, включително при последното, използвахме армията с тези машини. Защо ги подаряваме тогава? Аз бих продал половината и с парите бих модернизирал останалите половина. Защо казвам, не бих подарил нищо? Защото на нас никой нищо не ни подарява. Виждате, Господин Найденов, казва пък, че ще има възвръщаемост на средства през европейските фондове. Ето, задайте един журналистически въпрос или направете едно разследване. Колко пари сме получили от този фонд за подарената техника? Апропо, знаем ли какво точно сме подарили? И това е тайна, нали? Ще зададем не този знаем. Въпрос между другото. Така. Защото виждаме, че при последния проект за страйкарите, ние купуваме една остаряла машина от 90-те години концепция, с недостатъчна бронировка и плащаме три пъти по-висока цена. Тоест, ние подаряваме нещо, но за сметка на това, на нас никой не ни подарява от тези, които тупат по рамото нашите политици, а ни продава на тройни цени машини. И пак овчи възторг в парламента и ръкопляскания. Извинявайте, аз за това казах, че този парламент, това мнозинство не работи. То няма прагматичен поглед и не се интересува от прагматизма по отношение на българските интереси, а гледа да сложи на коленките, за да не... Факт е. Не, понеже казахте българските факт. Интереси... Българските интереси и са... Хората в парламента, които вземат вашата позиция, казват, че защитават българските интереси, ама и другите, ами, които кое, имат евроатлантическа е посока, казват, че... Добре, задавам ви въпроса. Кое е български интерес? Да подариш една техника и за благодарност да получиш три пъти по-висока цена на една остаряла като концепция бронирана машина, каквато е Страйкър Драгун. Това ли е български интерес? Ами айде да разсъждаваме със собствените си глави, а не със страха на някои политици от посолството или посолствата. Господин Найденов, финални думи от вас. Моята позиция е известна. Аз съм е коментирал и във вашето студио при вас. Аз съм за предоставянето на тази техника. Разбира се, след като имаме експертните становища и на Министерство на вътрешните работи и съответно на Министерство на отбраната, че тази техника ни им е необходима, не виждам защо да не стъпим на тези становища, които до този момент са изразени. Впрочем, нека да бъда в посоката, в която коментира и министър Каракачанов. Хубаво е да се знае какво получаваме от фондовете на Европейския съюз, въпреки че при едно изслушване на сегашния министър на отбраната Тагарев, той задаването, господин Каракачанов, не знам дали той ще получим детална информация. Той спомена, че по отношение на първата хуманитарната помощ, която предоставихме, не смъртоносните пособия, които бяха дарени на Украина, ние сме получили плащане в размер на 330 000 евро. 0,59% е съответно компенсирането. Колко? 0,59% на това, което сме предоставили. Първият пакет от военна помощ, който беше предоставен, въоръжение, боеприпаси, е в процент между 50 и 55% от стойността. Това, което се очаква като процент за възмездяване по отношение на втория пакет, който вероятно включва, или поне да получим отговора дали включва и БТР-ите, трябваше да бъде в съотношението около 50% от стойността. Много ключова информация. Ще изпратим запитване, вие за да казахте, добием... Вие казахте, едва ли ще научим. Извинявайте. Не, защото част... Ма, всички знаете, европейски държави, знаете, които дадоха помощ... По времето на служебния министър на отбраната Димитър Стоянов, сега ако греша ме поправете, той каза, че това с помощта, военната помощ към Украина до някаква степен е и квалифицирана. А защо да е класифицирана информация, след като ти от една страна казваш, че тази техника
Нали, чухте за ракетите? Щупени, развалени, неставащи. Кое му е тайната? Класифицирана информация, а, добре, защото касаем... Ма вие виждате, че... Напълно споделям. Виждате, всички европейски държави казват какво дават. Аз не споря. Дадохме толкова ракети, толкова самолети. Ние криеме. Ние сме давали подобна информация. Аз веднъж давах за пример решение за предоставяне на помощ за Афганистан. Ама там беше всичко упоменато. Бройки на боеприпаси, за леко сръкопомощ. Помощта за Македония, всичко беше ясно. Цената 20 милиона. Знаете ли защо не се дава информация? И все пак, да бъдем коректни, имаме някаква представа. Имаме някаква представа. Щупени ракети, неставащи БТР-и, общи приказки. А дори и да имаме информация, не бихме могли да я споделяме. Така. Не става въпрос. Финал, господа, влязохме става въпрос за това. Знаете ли защо не се дава тази информация публично, така както го правят всички европейски държави? Знаете ли защо? Защото най-вероятно, това един ден ще стане явно. Ще стане, истината ще излезе. Защото най-вероятно, част от въоръжението, което се използва от армията, се класифицира като с отпаднала необходимост и се подарява. Точно за това тук се пази тази тайна. Холандците включително казаха, че ще предоставят най-модерните самолети F-35. Това не е тайна, нали? Допускате ли такава хипотеза? Защото тук сме в сферата на спекулацията. Това е хипотеза, много правилно. Защо спекулация? Хипотеза. Да, хипотеза. Аз не намирам логика в засекретяването на информацията за това какво предоставяме и съм го казал неведнъж. Господа, ще ви поканим отново. Беше изключително интересен разговор. Сега продължаваме с една реклама.